Монтираме, бе, да го. Ама, че съм аз изцепих целня, после няма мога да го кача на това. За домашно ползване. Мечката на там чупила череши да яде. Ма се качила горе на майната с череша 20 метра си. 15 горе от върха чупила цял клон. Викам как не се отдрусала долу да я намерим тук контуза на мечката с чупен крак. Болничник. Трябваше да донесете тук да я изядем. Да. И па траперите, мечи, лапи, то деликатес на тоя, как беше Айде, стрелайте тук за бойна речет. Нали тук го правихме? Тук. Аз с салата по сангуток, сега да видим чаша. Ако имаш под ръка, даеш на тъмно. Малко лука беше фалшив, сигурно е бил гръцки, мамка му. Къде? Това? Ти се заредил, я. Ето го Ивайло. Ето го и Живко. Вате Живко да го снимаме. Той как се опаковал като някакъв пашкул. Мокър човек.
Уплашихме лястовиците си, не могат да си... Да опре на това, което е стърчи. Ако е стърчи, да опре на нещо. Ясо, паликари. Чакай, ти не изненада, бе, байка му стара, чакай. Не подготвени. Ясо, срещате малко да не се излагате. Ето, наред сме. Тук Супер. лабало няма. И крийте са тук, едете, а? Казахте аз да дойдеш до старшината, но ти не щеш. Аз ти викам, аз съм левия тъшак, ти му стани десния, ровиш как се Добре, живее. гладен. Ляп има ли нещо да лапнем? Ляп джипар. В джипа, знаеш къде? Да. Безплатно обучение ти провеждам сега. Това се си взема Мари. Тук го даде и аз си вземам огънце и си вземам от това. Значи нека може да изкарате за мезенци, да извади елко и да го осолим така. Ай, става. Ма, ти ника откъде? Изяш. От паница, къде? Много идва. Пием, но връща пушека, затова затваряме вратата. Например, жиже и макарова как главно. Жиже, Айде. Аре, грабичарите! Такива пиени няма. Има начин как да мога, ама ако ти посочат пистолет, че разбереш ли да е газове? Газове? А да ти посочат? Аз валя арка.